395 са лицата на домашно лечение във Велико Търново. По данни на регионалната здравна инспекция има заболели учители от детска градина Соня и 1 юни, като контактните лица са поставени в 10-дневна карантина. В регистрираното огнище в дома за стари хора Венета Ботева от РЗИ е извършено поетапно изследване на всички 130 потребители и 58 лица от персонала. Лабораторно потвърдени с PCR тест са 28 случая на заболели потребители и 11 души персонал. В областната болница вече работят 7 COVID отделения. Настанени в тях към момента са 90 души. 7 от тях са в реанимация. Имаме и млади, имаме и възрастни, ми в нелеко състояние. Всичко това, което е хоспитализирано, наистина е за хоспитализация. На този етап разкритите легла във Велико Търново са достатъчни. Ако обаче броят на хоспитализираните пациенти продължи да расте, за медиците ще бъде много трудно да се справят. Затова призоваваме всички, цялата общественост, нека да се спазват правилата, да дадат глътка въздух не само за нас, а за приятели, колеги и семейства. В общественото пространство се обсъжда идея една от болниците в областта да бъде направена само за болни от COVID. Към момента обаче няма яснота дали това ще се случи. Знам за тази идея, не знам какво ще се случи и коя ще бъде тази болница. Обективно виждате къде са най-много пациентите. Има и други болници в града, може би и те трябва да се включат. В болницата вече има и мобилен пункт за преглед и тестване на пациенти с грипоподобни симптоми. Фургонът е поставен с цел улесняване на работата на спешно отделение и разделянето на потоците от пациенти.